Ау! Баба е слушала на е баба тази година. Да, слушала ме си, дядо Коледа. Моля. До година пак. Това за мен. Занимала? Аз съм слушала, много съм слушала. Благодаря ти, дядо Коледа. Ето ти. Бе, как ловит като врат без кос. Така ловила. Еме! Заема и муки, които не са слушали със сигурност. Ема! Ще дадем при дядо Коледа. Я иди да даде. Айде, вземи на котката. Добре, няма как. Вземеш ли ти на коста? Вземи на котката подарък. Вземи го. Вземи го сам. Айде, вземи го на котката подарък. Малко още. Ето и за Иво. Ау, Е, за... Иво. И ми... На работа. Да, отиде да работи. Няма. Пак го Пак го няма, но няма. е слушал. Май. Слушай, Май. А през декември не знае. Хайде, аз ще му го предам, да. Не, бат за панталони. Според мен е Това е за дели. Бат за панталони. Ау! Дали дядо е слушал? Не, ама... Но не е слушал, но поне част. Благодаря, дядо Коледа. Моля. 10 клека. Ето. Ау! Ау. За какво е това? За някакво кученце. Какви кучета бе, дядо? За кученцето. Това е за пумите. Ау! Представител на пумите. Слушали ли са пумите? Много. Това за най-послушното момиче. Сте пусния долу? Браво! Еми, дядо Коледа, няма ли повече? Няма. Да те почерпиме с бисквитка. Ще дадеш една мисля. Ау, ми благодаря ти, дядо Коледа. Тебе сигурно път теч... Еми, този малък чувал. Чака. Айде, кажи След чао на малко. дядо Коледа, баба. Чао, чао. Кажи чао на дядо. Дай целувка на дядо Коледа. Чао, чао, дядо Коледа. Браво! Как да дойдеш? Ще прегърнеш ли ти дядо Коледа? Ще го прегърнеш ли дядо Коледа? Ела да те гушва. Мисля, че до година дядо Коледа. До година дядо Коледа. Сега сме манички И още. да слушаш. И да слушаш, чули, мамо? Лили И мама слуша. да слуша. И батко. Тръгвай, дядо Коледа, тръгвай! Хайде, чао! Чао. Дай целувка на дядо Хоу, Коледа. хоу, хоу.